Кухнята е сърцето на дома. Всяка кухня, която проектираме, изразява уникалната същност и характер на своите домакини. Тук имаме една много интересна история. Домакините са живяли 16 години в Африка и всичко тръгна ето това пано. Това е много специално за тях пано. Мъкнали са го от едно пътешествие, от друго, пренасяли са няколко пъти в Африка, Европа, винаги ги е запътствало и затова решихме заедно с собствениците това да бъде eye-catcher, основният елемент в дизайна на тази кухня. Всичко тръгна от паното. От него извадихме тоналностите, които се намират в шкафовете, пясъчният цвят на шкафовете, един акцент, който е много интересно, наситено зелено, взехме ето от тази гама. Разбира се, карахме и нашият почерк, колаж от старите гради, които изработва Пламен. Един много аристократичен дух и атмосфера витае в тази къща, защото тя е строена в началото на миналият век. Това е типичната архитектура за Стара София. Изключително предизвикателно тук беше малкото пространство, което трябваше да усвоим. Хем е малко, но хем просто искахме да бъде мащабно усещането за кухнята. И по този начин проектирахме и разположихме един ред и един слънравен полуостров, който започва и стига до тази стена и продължава естествено в останалата част на трапезарията и създава едно усещане за бюфет. Кухня, не кухня, аз ги наричам тези решения. А пък другото предизвикателство беше тези невероятни врати, които намерихме тук като находка и заедно с собствениците решихме да възстановим първоначално. Опит да ги реставрираме приключи с това, че двете от вратите се разпаднаха и затова решихме просто да изработим една перфектна реплика на този дизайн, който аз обожавам. Това са арт-деко елементите, много типични за тази епоха на миналия век. Друг отличителен белег и очарование на тази малка, но толкова голяма кухня е поставката за чинии, която е изработена от естествена дървесина, изваждаме и флатера, байцвана точно в това зелено, което видяхме и в паното, и в шкафчето над него. Това е едно много хубаво практично решение за мен, красиво и практично. И макар на тази малка площ сме спазили правилото за работния триъгълник, хладилник, мивка, котлони. Така че и ергономията е подсигурена. Аксесуарите придават последния щрих и завършеност на кухнята. Тук направихме, ръчно изработихме този корниз, който бъдисахме в старо злато, така че отново една препратка към арт-деко. Това е един много отличителен белег, който създава още веднъж, очертава уникалността на тази кухня. За мен като дизайнер е много важно не само външната визия, но и вътрешния живот на кухните. Живяла съм над 20 години в Германия и оттам научих колко е важно именно
вътрешния живот, организирането на кухненските посуди за плавната работа на всяка една домакиня. Тук специално за тях развихме един органайзер, който е с дървени, гъвкави пръчки, които спрямо големината на чиниите могат да се реорганизират. Работим с най-доброто на пазара, Bloom, така че артистичността на нашите кухни винаги е съпроводена и с перфектната функция.